Да, Илья Миланов с своего дебют днес Берое Ботев 1-1. Как видя първо матча, късметът или грите ви лишиха от победата? Като цяло стана доста добър матч на високо ниво. Имах и своите шансове, но за жалост днес късмета ни обърна гръб и изгубихме две точки. Това бе твой дебют днес с екипа на Берое. Успя беше да се адаптираш към установката, с изискванията на треньора и с облекаването като цяло? И като цяло да, доста добра при отбора. Разговарях с треньора, обясни ми тактическите указания и като цяло гледам да се адаптирам нали още по-добре и да почна да играя така по-често и да дам всичко от себе си за отбора. Към съдийство, как ти си видя матча, имаше много спорни положения през първото по време ти бе на пейката, но повлия ли съдията на резултата? Ми като дерби, така да, доста матча беше нервен, особено така само от начало, но не мога да коментирам сега, така е видял, така е свирал. Доста се говореше за твоето бъдеще. Лесно ли се съгласи да преминеш в Берое и имаше ли други оферти от български или отбори от чужбин? Да, имаше така други оферти, но оферта на отбора на Берое така беше така изгодна за мен и се радвам, че дойдох в този добър отбор. Предстои два бой с почивка в шампионата. Как ще успеете да опозотворите, за да може да излезете с рестартиране срещу Лудогорец? Надяваме се така, нали, през паузата да се подготвим така добре за матча с Лудогорец. Така, според мен е най-добрият отбор така в България последните години. Играе доста високо ниво, надявам се да имаме късмет срещу отбора на Лудогорец и да победим този път. Благодаря ти, успех!